Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Господин Георгиев ни връща отново назад в годините с няколко въпроса. Един от тях е свързан с престането на Френсън и Джордан през 99-та година, помощта на опитния Деймън Хил, що в крайна сметка не успяха да се борят за титлата, спечелиха победи в един етап от шампионата, наистина бяха претенденти. Просто нямаха достатъчно сили, нямаха ресурси в Джордан в онези години да достигнат нивото на съперниците си, и Ферари, и Макларен, далеч по-мощни организации тогава. Защо никой не говореше за ограничения, за каквото и да било. Точно в този период си спомним, че Макларен, примерно, разполагаха с 10 двигателя на Мерцедес, които разменяха по време на всяко едно състезание. Просто ресурсите бяха различни. Френсън беше много талантлив пилот, но имаше шанс в някои от състезанията. Помня си на преварата на Монца, примерно, която така се разви по един наистина добър начин, но реално не мисля, че бяха в така възможността да спечелят титлата. Ферари и Макларен бяха далеч по-силни в този период на Формула 1. Още един въпрос пак от така доста години назад. През 2003 година Хуан Пабло Монтоя спечели в Германия с огромно превъзходство, минута и 8 секунди. Дали това е такъв пример за доминираща победа? Аз бях на това състезание по принцип Уилямс през 2003 година. Ето, това е друг един такъв пример. Бяха, според мен, в позиция да се преборят за шампионата. Монтоя беше този, може би, на когото трябваше да заложи Франко Уилямс, но неговата политика никога не е била в посока на това да хвърли всички ресурси в един пилот и да разчиташ на това, че той ще се пребори за шампионата. Двамата с Ралф си взимаха точки, постоянно имаше напрежение в отбора и независимо от факта, че Монтоя беше наистина талантлив, но и Ралф беше много талантлив. Ралф беше наистина доста по-добър пилот от общото мнение за него. И си мисля, че това беше причината и да не стигнат накрая до голямата битка за шампионата. А специално през 2003 година си спомням и състезанието на Монца, в което Монтоя някак си се подаде на общия хор от гласове, които му казваха: бъди по-разумен, отстъпвай, не дай да бъдеш така агресивен, както си. И той отстъпи на Шумахер, после спомняте щатите Барикело и в крайна сметка те загубиха възможността да се борят за титлата. При един друг шампионат с едно така малко по-различно подхождане към цялото първенство, Монтоя и Уилямс можеха да вземат 2003 година и не само Гран При на Германия, тогава Хокенхайм беше бърза писта. Просто изглеждаше много-много различно, но не се случиха нещата. В крайна сметка си се развиха пак в полза на Шумахери и на Ферари. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.